Какъв е този президент? Какъв е този президент в пълна лудница, бе? Това не е никакъв президент, това е един урод! Ей, сега ще видите какво е новогодишно обращение, скъпи сънародници. Започвам. Скъпи съотечественици, събрали сме се днес тук с най-близките си, за да почетем паметта на... той беше друго. Скъпи съотечественици, вие сте постоянно в сърцето ми. Мерси, тогава бях стигнал. Нека почетем паметта, той вече май го казах. Да, седих се. Скъпи съотечественици, калеко-леко мисли за вас и бди над вас, защото вие сте моята кръв и България е моето сърце. Просто парите са ви другаде. Имате много поздрави от другаря Путин. Вчера се видях с него. Голям си пътяга. Ударих ми по 1 кило водка и той ми вика: ей, сега ви спрях гъста. Викам му: ей, Пути. Аз така гледам му казвам: викам, седни си на гъста, да си пием водката. Гъста има кой да не я спре. И ударих ми още 1 кило водка. Сега искам да кажа друго. Да отчекна една друга тема. Скъпи сънародници, разбрах, че някакво младо момче, пожарникарче, станало премиер. Докато няма Гойко ли, Митич ли, не знам кой. Бойко, калеко, Бойко Борисов. Сега те как да мълчиш, точно забрана кучето отзад. Чуй сега, Бойко ли си, Борисов ли си? Внимавай как се държиш и да се държиш добре с драгите ми сънародници и съотечественици, защото иначе стресвам мустака и идвам. Стани страшно. Сега започвам вече с пожеланията. Скъпи съотечественици, заедно преживяхме много. Особено аз. Направо ми се мамата. Яко ми се мамата. Пожелавам ви 2010 година да ви е много спорна. И накрая ви да спечелите спора. И още нещо. Пожелавам на масата ви всяка вечер да има туршия с моркови и карфьоч. И кисел корнишон. Сланина, нарязана на едър куп, наръсена с червено пиперче. Оттам не съм свършил още. Никога не изключа телевизор. Оттам печена пиперка. С чесън, хубаво да вони. Варени яйца от свободни кокошки. Свободна трябва кокошка с чубричка. Скумрия, приметната 7-8 пъти на киримида, нали? Зелева сарма, лозова сарма, дроб сарма, сарма завита в шунково филе, задушен заек, мачинчил заек, в бяло вино, вътре на поле с дреболийка. И дреболет трябва да бъде къпан фазан, задушен къпан, с бира, агънце, пълнено с пътпадък и лапа, сърчица от щастлива, широко усмихната ярибица, запържени с кромит и пръшка. Трябва да има яко пръшка, разбираш ли, бе? Панирна трътка от свободна мисирка и разбира се едно класическо праси с един голям лимон и тиква. Друго! И ни трябва другото, сега здраве му кажи. Другото да ме чака след вечеря спалнята. Ма опъл тук труда. Няма пущен да падне. Това ви пожелавам за тая нова година. Другата пак аз отново ще ви пожелавам. И сега, ако има някой, който не е съгласен с това, което казах, да замълчи за винаги. Да съм чул някой особен. А сега, на здраве и честита нова година!